Сянке, какво ще ядем днеска за вечеря, че нещо ми стържи стомахчето вече? Нещо луксозно мислите. Какво ти се яде? Луксозно. Сянке, искам ти кажам, че с тия 5 лева в портофела най-луксозно тук не мога да хапнем тази вечер хляб си мит с майонеза, краси и пак са на кантар нещата, дали че ни стигнат парите, Сянке. Какви ще 100 лева, бе? Откъде имаш тия 100 лева ти, бе? Еми... А? Имам си редовни клиенти в училището. Какво да правя? Аз се чуя къде ми изчезват сапуните, бате, а тя нашата си имала редовни клиенти в училището. Не се обяснявай, да отидем нещо да си купуваме луксозно за вечеря.